Интересно. Писмо? Все още има пощальони? Уважаема Виктория Иванова, Уважаема Елена Георгиева, пясъкът в часовника на живота ви е почти изтекал. наближава утрото, в което няма да последва ново събуждане, Светът ще продължи да се върти без вас. но следите ви ще останат в спомените, в думите. В болката и в обеща на онези, които сте докоснали. Подгответе се за последния си миг, за последния си дъх. За края. Датата е 1 януари 2026 година. С уважение, вашата съдба. Какво ще искате? Не сме се избрали още. Хубаво. Добре. Какво беше това сега? Как му е да им вур така? Добър ден, избрахте ли се? Да, 3 шопски салати, моля. Можем да ви предложим разядка от български селена. Нека пробваме. Да, Добре, а нещо за пиене? една голяма вода. Добре, сега ще ви донеса. Благодаря. Аз съм още жива? Здравейте, какво бихте искали? Здравейте. Извинете, къде е колежката ви, която по принцип ни обслужва? Краят дойде и за двамата по един и същи начин, но само единият го прие като край, а другият като причина да живее.